Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Днешната ни среща ще бъде международна. Отиваме в аулата на Софийски университет и там ще останем до самия край. Какъв е поводът и защо това събитие ще влезе в историята на глухата общност у нас? Ще ви разкрием само, че темата е висше образование. Няма да губим повече време. Гледайте ни. Започваме. На 26 февруари Софийският университет беше домакин на международна среща с историческо значение за глухата общност у нас. За първи път в страната ни гостува президент на Американският университет Гаудет, единственият университет за глухи в света. Гаудет е университет за глухи и слабочуващи студенти с над 150 годишна история. Основан през 1864 година, първоначално функционира като основно училище, но постепенно фокусът му се премества върху обучението на студенти. Роберта Кордано е начело на университета от 2022 година. Тя пристига у нас по покана на организацията ДФБГ и комисията Фулбрайт. Целта на посещението ѝ е среща с представители на образователната ни система тук. Здравейте, аз съм Боби Кордано, президент на университета Гаудет в САЩ, щата Вашингтон. Тук съм заради нашето партньорство с ДФБГ, Фулбрайт и лидерите на българското правителство. Те наистина осъзнават важността на българският жестов език и се стремят да разширят възможностите за глухите хора в образователната система. Глухата общност в България желае да обменя информация и знания с академични професионалисти от университета Гаудет. Това се случва чрез обмен на знания, изследвания, информация, лидерство и силно партньорство. Започваме тук с българските глухи поради силния модел на партньорство за лидерство, ориентиран към глухите. Вярваме, че това може да послужи за пример на света, обмен на знания, изследвания и информация между глухите общности и академичните кръгове, както и в професионално развитие на лидерите от глухата общност. Това е началото на едно вълнуващо пътуване.
Виждам нещо магично да се случва в България, особено чрез нашето партньорство. Забелязвам, че тук наистина се случва нещо много важно и стимулиращо, както вчера, така и днес. Това е много вдъхновяващо. Усещам положителна енергия в България и съм впечатлена от ангажимента на глухата общност и лидерите на правителството в страната. Нямам търпение да видим какво ще постигнем заедно. Науките за глухите хора тепърва предстои да бъдат проучвани. С националното изследване на жестовият език, завършило през 2018 година, се постави началото на един нов етап в образованието на глухите хора. Една от основните теми на срещата бе дискусията защо е важно да има бакалавърска програма български жестов език и филология жестов език. За нас това е огромно предизвикателство на първо място. Да дадеш академичен статут на един език, който преди определени години е бил въведен с закон, е определено предизвикателство. Но аз смея да твърдя, че ние като общество сме в дълг пред хората с различни потребности, включително пред хората с увреден слух. И мисля, че цялата ни академична колегия е решена да извървим този труден път. Не случайно аз казах, може би резултатите малко ще закъснеят, тъй като това е въпрос и на институционално съгласуване, на процедури, които трябва да извървим. Но благодарение и на опита, който ще попием от колегите от Америка, се надявам в сравнително обозрими срокове да подготвим необходимите специалисти, да създадеме съответните програми, така че действително в недалечно бъдеще академичният статут на българския жестов език да стане факт, което ще ни позволи да подготвяме специалисти за всички нива на образователната ни система и по този начин да дадем шанс на равноправие, на нормален обмен и на самочувствие на всичките тези наши съграждани в съвременното ни общество. Осъществяването на контакта с университета Гаудет се случва благодарение на комисията Фулбрайт, която изпраща вече няколко стипендианта от глухата общност у нас на обучение в САЩ. Оказва се, че в Америка има едно бижу, университет Гаудет, който е единственият в света университет за глухи хора. Изцяло те преподават, всичко е за глухонеми там. И естествено в Фулбрайт ние сме за образователен мен с Америка и преди 4 години имахме голяма чест имаме първия глух българин стипендиант, едно момиче Кристина. И от тогава ние вече имаме трети човек. Те отиват в Гаудет и учат как тук в България, в Софийския университет, да създават подобна програма, която ще обучат българи на български жестов език. Така че това е нашия начин да подкрепим обществото. Всеки български гражданин е добре дошъл да кандидатства. Ние имаме стипендии за магистрска степен, за докторска степен, за хора от сектора на НПО. Така че на нашия сайт fulbright.bg ще намерите цялата информация. Всичко е онлайн, кандидатстване всичко е онлайн, така че няма значение откъде е този човек в България. Ние така очакваме да имаме всяка година такива кандидати, така че всички хора от тази общност са добре шли. Ние също се надяваме да имаме американски професори, които са също от глухи общност, да дойдат тук да работят с колегите в България и в София по създаване на програмата тук в Софийския университет. Здравейте на всички в България!
Много сме благодарни на президента на университета Гаудет, която посети страната ни, за да покаже уважението си към глухата общност. А каква беше целта? Трябва да има повече възможности за българи да посещават САЩ. Както и от Америка да идват в България. Какъв е смисъла? Да има обмен, да се обогатяваме и учим, да има все повече нови знания. Това е пътя, по който трябва да вървим. Аз много ще разчитам и на енергията на самата общност, тъй като виждате какви огромни усилия положила тя през годините. Ще срещне нашата подкрепа и се надявам в скоро време да стигнем до конкретни магистърски, а след това и бакалавърски програми, чрез които да готвим специалисти за всички сфери на обществения живот в България. Ние отдавна се опитваме да водим политики, които да направят възможно образованието на всички общности, които имат различен тип физически дефицити, не само общността на глухите хора. Не навсякъде е възможно, разбира се, във всички специалности, но полагаме усилия, ще усъвършенстваме възможности за обучение на такъв тип хора в следващите години. Ще продължаваме да развиваме физическата среда на университета, така че тя да стане много по-достъпна. Важното е, че проблема вече е осъзнат не само на ниво Софийски университет, а на ниво държава, на ниво институции. И ако всички тръгнем в една посока, резултатите няма да закъснеят. Международната среща е от изключително значение за глухата общност у нас. На нея присъстваха представители на НПО сектора, местната власт, Министерство на образованието и науката и много съмишленици на идеята за науки за глухотата. Забелязваме, че светът на чуващите е все по-отворен и готов за приобщаване на хора в неравностойно положение. А когато усилията са двустранни, резултатите не закъсняват. Така се разделяме. Ще ви очакваме за среща следващият петък в 12:30 на същото място. Приятни почивни дни!